Срещу гаранция от 5000 лева апелативният съд освободи 29-годишната Цвета Таскова, обвинена за тежката катастрофа на магистрала Тракия. Миналата седмица градските магистрати постановиха постоянен арест за младата жена. Припомняме, че на 13 април на Тракия при катастрофа между автобус и лека кола загинаха 6, а над 20 бяха ранени, някои от които тежко. Таскова излиза на свобода, защото няма опасност да се укрие и е без криминални или противообществени прояви. От значение за тримата апелативни съдии се оказа факторът време, защото от една страна тя е обвинена за причиняване на смърт по непредпазливост, за което максималният срок за задържане е 2 месеца, а Цвета Таскова е в ареста от 13 април. От друга, ключови за разследването са назначените автотехнически експертизи, чието изготвяне се очаква да отнеме изключително продължителен период по прогноза на адвоката на Цвета Таскова, дори година.